Опа, тедаче, как е тедаче? Майко, толкова... Абе, полетах на колата на колегата. Да, вие сте, че моето ча пуши. Добре. Тук не може. Имам. Колата на това Аре. Дръж, да. 7-6. Държи ми Бокса го. бега. Бокса. Момчета, излезте. Предайте се, господа! Жал ми стана. Жал ми стана. Той никак ще не. бокса, да. Ще бъде Тинов. Много. Някой дете излиза шофьора, колеги. Чакай, аз ще знам. Давай, дръжи го този. Бият колегата. Абе, куче си, бе! Да израбием, господине! 1, 2... Оу! Прибийте го той, бе. Чакай малко тук. Апеке! Не бе! What the fuck? Идол. Кой е 10-13? Чоленга ли е това? Абе, Той ги приби всичките, бе. ще ми пребият 5 човека Какво един. става, бе? Не. Няма коментирам. Казайте се. Колега да изкарам. Предай се рецидивист. О, майко. Ох, колеги, бе! Чоленга, как те пребиха, бе? Не, колегите ме пребиха. Ние се избихме, взаимно се избихме.